Здравейте отново! Днес отново искам да ви представя една много важна храна, една супер храна, така да се каже, която произлиза от Южна Америка. Предполагам, че повечето от вас вече са познали какво е. Това е така наречената чия, която сега също може да се намери в България навсякъде. Преди всъщност е била в древността използвана от майите и от ацтеките и дори името идва от езика на ацтеките, като чиян, мисля, че се пише, означава мазен, защото съдържа много различни видове масни киселини и мазнини. Между другото, тя е родственик на салвията, което доста ме впечатли. И в нея се съдържат много витамини, минерали, антиоксиданти и протеини особено. И едно много важно свойство е, че в нея съотношението между омега-3 и омега-6 масни киселини е много добро. 3:1. Като не знам дали знаете, но това са масни киселини, които не могат да бъдат образувани от тялото ни, т.е. ние винаги трябва да ги поемаме с храната. И двете са полезни, но при разграждането на омега-6 масната киселина се образуват някои отпадъчни продукти, които не са полезни за тялото, т.е. омега-3 е по-добра. Съотношението между тях трябва да е добро. За съжаление обаче в повечето храни то е повече към омега-6 киселината. Съотношението трябва да е 3:1 за сметка на омега-3 масната киселина, така че това е идеалното съотношение в този случай в семената на чията. Между другото, тя може да бъде съхранявана 4-5 години без изобщо да има никакви промени в нейното витаминно и минерално съдържание, т.е. доста дълго. И друго важно за нея е, че съдържа разграждащи се фибри, които спомагат за по-бавното абсорбиране на въглехидратите в тялото ни. Тоест много полезна при диети, защото по този начин много по-дълго се чувстваме сити. И това по-бавно разграждане на въглехидратите всъщност означава, че те много по-бавно стигат до кръвта, т.е. и нивото на кръвната захар също се регулира от нея. Холестерина също. Т.е. наистина има много полезни свойства. Така ето го нашия пудинг как изглежда след около 2 часа. Това е всъщност растителното мляко или в моя случай млякото от земни бадеми с чията. И както виждате, всичко е набъбнало много добре.